Здравейте, уважаеми слушатели, скъпи приятели! Ние сме Гергана и Йоана, а вие сте с първото предаване на училищно радио Патриарха Плюс, което по традиция вече 5-та година сме посветили на народните будители. Хората, без които днес нямаше да има българска държава, българско образование, книгоиздаване, култура, изкуство, литература. 1 ноември е денят, в който отдаваме почет и благодарност на всички тях – възрожденците, идеалистите, вдъхновителите за просвещение и свобода. В предаването ще ви разходим из част от обектите на Исторически музей Пловдив, който през тази година навършва 50 години от създаването си. Ще ви срещнем с уредници в него, които ни разказаха и разходиха из миналото на будители, свързали името си с нашия град. Здравейте, аз съм Гергана. Нашата разходка е славното минало започна в експозиция Българско възраждане на Исторически музей Пловдив. Тук в тишината на Стария град и в романтичния двор на възрожденската къща на богатия пловдивски търговец Димитър Георгиади започна нашата среща с възрожденците и просветителите, свързали името си с нашия град. Здравейте, като за начало бихте ли се представили? Казвам се Румяна Донева и съм уредник в Регионален исторически музей Пловдив в експозиция Българско възраждане. А колежката е? Аз съм Живка Иванова, също уредник в експозиция Българско възраждане. Ние знаем за вашата експозиция. Бихте ли ни разказали към какво е насочена тя и какви са главните цели, свързани с нея? Експозицията разглежда периода от падането ни под османска власт до освобождението, като в различни зали са разгледани религиозното и етническо многообразие, занаятчийството, икономиката. Имаме зала за образованието, новобългарското образование, имаме зала за хайдутите, за Левски, комитетите, за първата българска екзархия, за хода на Априлското въстание, неговото потушаване и приключваме с Руско-турската война, Сан-Стефанския мирен договор. А как будителите са свързани с вашата експозиция? Будителите по принцип са интелигенцията, която възражда българите към порива за свобода, за образование, наука и така нататък. И всъщност те са много свързани с нашата експозиция. Особено на втория етаж имаме няколко зали, които разглеждат точно тази част. Едната от тях е образование, новобългарско образование. Там са представени Найден Геров, Христо Груев Данов, Йоаким Груев и други изброени преподаватели в тогавашното жълто училище. Те се водят будители, които се честват на 1 ноември. Бихте ли ни разказали за началото на българското класно образование в Пловдив и кой е народният будител, който посвещава живота си на това дело? Найден Геров е всъщност един от основателите и първи директор на светското училище, което става класно тук в Пловдив. То се нарича Епархийско Пловдивско училище. То е много интересна институция. Направено е с дарение на българи търговци тук от района и от Пловдив. Като най-големия дарител е големия Стоян Чалъков. Имот на неговата съпруга дава първата сграда, даряват първата сграда да се направи училището на Найден Геров. В това училище се изучават предмети, които до момента не са се изучавали дори в модерните по това време гръцки училища. Тук имаме едно централно елинистическо училище, което се намира до Античния театър. Можете да го разгледате. Реставрираха го наскоро. И то се води като с най-висока наука там се учи. Но и там не се учат предметите, които се учат стандартно в гимназиите в Западна Европа и в Русия. Найден Геров е, може би, първия, който идва от чужбина, се завръща в Османската империя, завръща се в България. При условие, че той е имал предложение и е работил една част в Петербургската академия на науките.
Тоест, той е имал възможност да направи кариера научен в чужбина, и то много добра кариера. Той е възоснова на всичките си знания и умения, които е показал, той е получил руско подданство. И е можел да остане там и да се развива като руски учен, т.е. да живее много добре. Но той решава, че трябва да се помогне на този народ да се просвети, защото само образованият човек може да пожелае свободата. И поради тази причина се връща. Първо пробва да направи училище в родния си град в Копривщица. То тогава е било село. Но вижда, че там просто за неговия размах е много малка Копривщица. И поканен тук в Пловдив от големия Стоян, прави първото светско училище, това, което е епархийското училище. Става негов главен учител, т.е. директор. И първоначално обучава не голям брой деца. Просто не е имало много доверие в него, в неговите умения. Но това е човека, който написва първия учебник по физика и събира пари, дарения, за да го издаде. В Белград се случва това нещо, просто защото тук на нас не ни позволяват. Найденгеров издава учебник по физика 1849 година в Белград. Това е първата част. Така и не се стига до втора част. Но много от предметите, които учат децата, до момента не са се учили никъде. Включително той въвежда, не знам дали е за първи път в България, но тук въвежда за първи път в Пловдив физическо възпитание. До тогава не е имало такива предмети. Дори когато въвежда физическото възпитание, срещу него пускат гърците, гръцката общност тук в Пловдив, пускат донос срещу него, че учи децата на талим. Талим е военно обучение на турски. Тоест, те смятат, че физическото образование учи бунтовници, които ще скочат срещу империята. Нещата се решават бързо. Той пише обяснителни писма и всъщност в Цари... Ако тук в Пловдив не са чували, че има физическо възпитание в училищата, в Цариград са чували. И само се разминават. Този донос не го досяга в общи линии. Той е един много голям учен, всъщност. Пише тълковен речник на българските думи и изрази. И това е до момента, въпреки че вече имаме толкова много възможности, до момента такъв речник друг не е издаден. А кои са хората, които продължават и разширяват дейността на Найденгеров? Найденгеров е наследен на учителското място в това класно училище от брат си, Константин Геров. Защото започва Кримската война. 1853 започва Кримската война и за всички поданици на Руската империя, какъвто е Найденгеров, става опасно да останат тук. И той се изтегля в Русия. Отива в Одеса и на други места, издава разни книги. Той е наследен от брат си Константин Геров. По-късно тук идват да преподават и Христо Данов и много други. Йоаким Груев по тази линия идва. Йоаким Груев е човека, който разпространява празника на Кирил и Методий като училищен празник. Прави от училищния празник общобългарски празник. Друг, който преподава, тия училища преминават след освобождението си, остават и се разширяват. Появява се девическа гимназия и епархийското училище става мъжка гимназия. Мъжката гимназия е в момента, където е хуманитарната гимназия. Това е била първата мъжка гимназия, първо в жълтото училище. А на мястото на първото Найденгерово училище, на онази сграда, която е дарила съпругата с големия Стоян Чалъков, строят сграда за девическа гимназия. Това е тук на Съборна голямата галерия. Вече след освобождението са поканени учители от цял свят. И тук идват да преподават мърквичка, много чехи, между другото. Включително Петко Каравелов, Петко Славейков преподава тук. Съпругата на Петко Каравелов, Екатерина, също преподава тук. И това са будителите, които са свързани с образованието и за които ние имаме информация
нашата експозиция. Знаем, че създаването и финансирането на българските училища през Възраждането се е случвало въпреки османската власт и гръцката патриаршия и изцяло на доброволни начала от българските общности в населените места. Разкажете ни за пловдивските дарители за образование. Дарителството за образование през Възраждането наистина е един феномен, който е като отговор на потребностите на цялото на обществото, на българското общество по това време, защото да, наистина общо приет смисъл държавата финансира образованието. В нашия случай обаче, напротив, държавата не се грижи за това образование и трябва хората, всъщност тогава нашите предци, да намерят начин, по който да финансират своите училища. Защото с промените, които настъпват в обществото, които са влиянията, които идват от Европа, сътресенията, промените в Османската империя, които настъпват, съседните държави, тоя повей на промяната, който така вече обзема и българските земи. Всичко това прави килийното училище, в което се обучават децата тогава, не особено, не бих казала потребно, но по-скоро недостатъчно функционално. И именно за това идва необходимостта от нови училища, от нови методи на преподаване, нали знаем, така да се каже, Васил Априлов е най-яркият пример за това. Но не е, че и преди него не е имало такива хора, които са дарявали, и преди него много има такива хора заможни, които в своите завещания преди смъртта си са оставили някакви средства за образование. Тук в нашата експозиция е много интересна фигурата на Пейо Кюркчията, чието завещание стои в нашата експозиция, както и негови вещи и търговския му тефтер. Най-забележителното в този човек е, той е дълго време и така, първомайстор на кюркчийския еснаф, е това, че той завещава, в завещанието си на първо място пише: дарявам една голяма сума, която фигурира там, на училището, след това на църквата и след това започва да изрежда близките си. Факт е, че и неговото семейство, неговия син не е бил особено надежден единия, нали, и той се е страхувал, че парите му ще се погубят. Но има много такива примери за хора, които имат семейства и въпреки това, ето както чалъковци, както в Пловдив, нали, те са пример, еталон за даряване, за образование, като и през поколенията това върви. Големия малкия Стоян, големия Вълко, малкия Вълко и всички, които влизат в тая фамилия, нали, те продължават тая традиция. И така че това смисъл такъв не е, нали, някакъв как да кажа, прецедент, ами си е практика вече в нашето общество. И когато го има този пример, останалите, които са в обществото, които имат възможности, следват този пример, защото те няма да останат по-назад от другите. То е понякога въпроси на обществен престиж, да го кажем така. Другия забележителен дарител е Душо Хаджидеков, чието тефтерче съхраняваме в нашата експозиция, който също е изключително интересен случай. Това е човекът, който живее изключително скромно, има достатъчно финансови средства, но имотите и всичко, което притежава, той го завещава за образованието в Пловдив. И в последните дни, когато е в затвора, тук в Ташкапия, по време на руско-турската война, записва в това тефтерче там на последните страница: всичко дарявам на милото си отечество. Същия този човек, който, както казах, е имал изключително много средства, но е живял изключително скромно. Дори не е имал собствен дом, а е спял в
една стайчка в една от пловдивските църкви. И когато гърците, понеже тя се е водила гръцка, когато гърците са идвали и са искали наем от него за това, че там пребивава, той казва, тая църква си е наша, аз няма. Идете си търсете парите от владиката или нещо от сорта. Но това е като цяло, това е един подем в обществото и наистина феномен, който е изключително показателен за това, че обществото ни наистина се променя и желае да върви напред и да спазва тая програма, начертаната от Паисий Хилендарски, за която се говори: църковна образование, църковна независимост и национална независимост. Да, ето ще ви дам един пример с Калчо Дренски. Хаджи Калчо Дренски. Не можем да кажем, че е учител, не можем да кажем, че е свързан по някакъв начин с революционното движение. Той си е един обикновен занаятчия. Той си работи с кожи и се занимава с изработката на кюркове и така нататък. Той е кюркчия. Той обаче официално е много стиснат. Значи всичките го знаят като, може би, един от най-стиснатите хора тук в Пловдив. Оказва се след смъртта му, защото до тогава на никой не е давало да каже, че дарява нещо. Но се оказва, че след смъртта му всяка година той чрез своя личен лекар е раздавал по един съндък с жълтици на бедните хора в Пловдив и околността. И когато умира и те си чакат от доктора за Нова година да им раздаде нещо, за Коледа всъщност тогава това се е празнувало, те очакват доктора да им раздаде нещо, обаче доктора вече няма какво да им раздаде, защото тия пари, които ги е раздавал от своя име, не са били негови. Този човек официално не е свързан нито с революционното движение, нито с училищата, но всъщност е свързан, защото се оказва, че дарява и за революционното движение. При него идва Бенковски и той му дава и му казва: само някой да разбере, че съм ти дал пари. Няма да живееш дълго. Аз префразирам, може да не са били точно така думите, защото това са спомени, записвани от родови хроники. И за тия пари се разбира чак след освобождението. Даже не след освобождението, след смъртта му. Включително собствения му син не е знаел, Константин Калчев, който е член на революционния комитет и се е познавал много добре с Бенковски. Така че този човек официално не е будител, но и той е част от будителите. Да, отец Кирил Нектариев, който дарява дълго време е протосингел тук на Пловдивския владика. Парите, които печели, най-вероятно са така от всичките тия данъци, които се събират владични и така нататък. Той е бил накаран, той ходи по селата и ги събира. Тук даже един изследовател казва: то така е, като бъркаш в кацата, не може да не се оближеш с метата, не може да не се оближеш пръстите. После той тия пари, които ги има, почва да ги дава под лихва на различни хора. И натрупва едно много сериозно състояние. И когато умира, може би състоянието му е около 400 000 гроша, може би и повече. Като 80% от парите, които той завещава, ги завещава за училището, не за църквата. И имаме такива феномени, още няколко свещеници, които, въпреки че са част от тая институция, осъзнават, че образованието трябва да бъде на първо място. Дори самия още Софроний Врачански казва, че училища трябва да се строят, не толкова църкви, защото църквата на какво ще ви научи? Учителя ще ви научи на най-важното, което за да бъдеш в обществото потребен и да бъдеш успящ човек, да вървиш в крак с времето. И още... Исках да допълня само за Кирил Нектариев, че той е един от малкото, защото повечето са се грижили за образованието на мъжете. Да. А Кирил Нектариев е един от малкото, който държи да правят и девически училища. Той е пак мъж, но осъзнава, че едно общество не е само мъже.
И колко е важно образованието и будителството въобще по това време, трябва да си давате сметка, защото когато България се освобождава, едва 3% от населението може да чете и пише. А какво бихте пожелали на учениците и учителите в навечерието на Деня на народните будители? Да пожелая на учениците жаждата за знания да не стихва, на учителите да продължават да будят духа им, както на тях, така и на цялото общество. И ръка за ръка, всички заедно да се опитаме да излезем от тая криза на ценности, в която е затънало обществото ни. Благодарим за емоционалния разказ и ви пожелаваме да сте все така идейни и отзивчиви, да ни разказвате за славното минало и да ни правите горди с предците, благодарение на които ни има като народ, дух и бъдеще. Бъдете здрави, съвременни будители! Чест и слава, вечна слава вам, будители народни, вашата памет вдъхновява към дела за светли дни, към дела за нови дни. Здравейте, аз съм Константина и съм щастлива, че мога да ви потопя в думите и делата на Христо Груев Данов, създател на книгопечатането в България, автор на образователната система в българското училище след освобождението, учител, книжовник, преводач, издател. Личността му е една от най-ярките не само в Пловдив, но и в цяла България. Намираме се в възрожденска класна стая в Дановата къща. Здравейте, бихте ли се представили на нашите слушатели? Здравейте, казвам се Диана Панайотова и работя като музеен педагог към регионален исторически музей в Пловдив. Конкретно в момента изпълнявам тази длъжност в един от обектите ни, но иначе създаваме събития, игри, които провеждаме в всички наши обекти, но тъй като наближава Деня на народните будители, сега е подходящо да акцентирам върху това, което прави регионалният исторически музей, като дейности за работа с деца, по-различни от стандартна беседа, в обекта ни на Музея на образованието, който се намира в къщата на Христо Груев Данов, издателя Христо Данов, който е роден в Клисура, само че е живял и работил от средата на 19 век в Пловдив. И неговата къща, прекрасен образец на пловдивската симетрична къща, се намира върху на третия хълм на Стария град Таксим Тепе. Христо Данов е роден на 1828 година и само след по-малко от 3 години ще има голям юбилей от неговото рождение, 200 години. Той започва да учи от малък в Клисура, в Панагюрище, в Копривщица при Найден Геров и Йоаким Груев. И всъщност още 20 годишен открива първото училище в Стрелча, неделно училище, и след това и в Перущица, и съответно се озовава в Пловдив, където развива своята книгоиздателска дейност. Това става 30 години преди освобождението, даже повече, но в 1862 година той вече има собствено книгоиздателско дружество, което по-рано е регистрирано като книговеско дружество, заедно с други негови сътрудници, други двама сътрудници, но вече от 1862 година е преименувано и неговата дейност, разбира се ускорява. Отначало е издавал книги в Белград, например. В последствие си
създава заедно с Янко Ковачев печатница в Виена. И чак след освобождението на България, веднага след освобождението, с помощта на временното руско правителство, което е заседавало в къща близо до неговата, т.е. в Стария град на Пловдив, помага му временното руско правителство да премести печатницата от Виена в Пловдив. И това е първата печатница в Пловдив след освобождението. Впоследствие възникват и други. Към нашия разговор се присъедини госпожа Ангелова. Бихте ли се представили? Казвам се Радка Ангелова и съм уредник към Регионален исторически музей град Пловдив. Работя в отдел книгоиздаване през втората половина на 19 и началото на 20 век. Този отдел се помещава в къща музей Христо Данов. Това е фамилната къща на изключителния наш възрожденец, на когото дължим възможността да имаме прекрасни книги, учебници, учебни помагала, стройна система, по която да се преподава в българското училище, още преди да имаме свободна държава. При нас имаме изключителни съкровища и реално можем да се пренесем в това време, преди повече от 150 години дори. В момента се намираме в възстановката на възрожденска класна стая, която колегите са подготвили, за да може да посрещаме ученици, студенти, посетители, които се интересуват от българското училище, от възраждането. По стените ни са окачени оригинални стенни картини, които са се използвали в училището за онагледяване на материала по различни дисциплини. Имаме възможност да пропътуваме огромни разстояния. Пред мен е таблото с Хамбургското пристанище, Истанбул, Златния рог. Може да влезем в пещера, Аделбергската пещера, с сталактити, сталагмити и сталактони. Можем да видим как се обработва тютюна, как се е произвеждал. Също един изключителен момент е представен от развитието на метричните мерки и теглилки. Имаме прекрасна картина, която е на изключителния художник Христо Берберов, Пролет, на която са представени всички селскостопански дейности, характерните за българското село животни, всичко представено по най-мил и приятен начин. Можем да се прехвърлим и при индианците, да видим как изглежда индийския носорог. И разбира се, имаме и карта на Европа, но това е една много малка част от стенните картини, които има в нашия фонд. Те са по анатомия, ботаника, зоология, география, имаме приказки, всичко, за което може да се сетим. Те са служили на учителя, за да може да онагледи материала от учебниците и по един много интересен и красив начин да бъде обяснено на децата това, за което им се говори, да могат да го използват в тяхното ежедневие до голяма степен като знание, да бъдат подготвяни за цивилизациите, които съществуват, културите, които може да срещнат при техните пътувания. Защото ние сме в дома на един изключителен човек, който е направил възможно за няколко десетилетия от взаимоучителния метод да стигнем до възможност през български език да учат и децата от съседните ни народи, заради красивите и добре обмислени
учебници и учебни помагала, които той предлага в своите книжарници. Бил е достъпен до всички краища, български краища, защото той отваря мрежа от книжарници. Първата си книжарница отваря в Пловдив, 1857 година. След това отваря в Русе, Велес, днешна Македония. Представяне на книжарниците има в Солун. В София, Лом открива книжарници. По този начин и най-отдалечените български селища са имали възможност да си набавят необходимата учебна литература и всичко необходимо за училище. А всъщност как започва учителският път на Христо Данов? Данов започва своето учителстване като помощник учител. След това в Стрелча има възможност вече по заместване да бъде и самия той главен учител. Там е 6 месеца, толкова има възможност да бъде, защото стария учител трябва да се върне от Хаджилък. И всъщност той прави нещо различно. През деня работи с децата, вечерта работи с техните родители и за хората, които нямат възможност да посетят тези две форми на обучение, има и неделно празнично училище. Изключително доволните хора от Стрелча, макар и да не могат да го задържат, го препоръчват на Перощенци, където той отива за 3 години, така подписва договор и на базата на този договор той прилага методи, които иначе не би могъл, защото те не са били одобрявани от възрастните, които са го наели като млад учител. Всъщност отрича физическите наказания, обидните думи и, както казва той, за да привлече децата към себе си, става техен приятел. За него децата в училище не трябва да си губят времето, а трябва да се подготвят за живота си на възрастни хора, знаещи, можещи и щастливи. От тази гледна точка виждаме съвсем друг подход към учениците. Между прочим, пропуснах да отбележа, че в Перощица той е учител на 186 деца. Толкова побирало училището там. Как бихте обобщили значението на делото на Христо Данов? За нас, които сме имали късмета да се докоснем по-дълбоко до неговото дело, мога да кажа, че Христо Данов е олицетворение на един човек, който въпреки скромния си произход и скромното си начало постига невероятни неща. Той ни дава примера, че ние сме способни с нашите си скромни възможности да постигнем също толкова невероятни неща. Той тръгва от положение на едно детенце, което не може да си позволи, ако не работи, да продължи да учи и стига до човека, който говори няколко езика, има няколко бизнеса, успешни. Примерни е в всяко отношение, смисъл за нещата, с които се захваща в своя живот. Виждаме как се раздава. Това е изключително ценно, защото само това е начинът да постигнем невероятни резултати. А защо е толкова ценен? Защото най-вероятно всичко това, което имаме като ниво на образование, създадени училища, читалища, пример в образователното дело, го дължим до голяма степен на него.
неговите книжарници, които той отваря и покрива цялото българско землище, неговата печатница, която създава първо в Виена и след това пренася тук в Пловдив, са ни пример за това как за изключително кратко време могат да се променят нещата и от взаимоучителния метод да стигнем до едно изключително качествено образование по всички предмети в училище. Говорим за наистина 20-30 години дори. Съизмеримо с това на най-образованите народи за това време. Бихте ли отпратили пожелания към учителите и учениците от нашето училище за народния празник на будителите? Пожелавам ви успех във всяко начинание. Нека продължим делото всички ние на Данов и да следваме неговите завети, да направим всичко възможно да осигурим образование на своите деца, което е съизмеримо с това на най-напредничавите нации на нашето време. Нищо да не отстъпваме, защото ние го можем. Лично на вас нови успехи ви пожелавам и сбъдване на вашите желания, защото вие го можете. Самите вие сте будители на нашето време. Много благодарим на уредниците в Дановата къща за интересния разказ. А на вас, драги слушатели, препоръчваме да посетите Дановата къща и да се докоснете до създаденото и завещаното на поколенията дело на Христо Груев Данов. Аз съм Йоана. След интересната разходка из възрожденското минало и дейността на пловдивските народни будители, ми е особено приятно да ви представя новите радиожурналисти в нашата ред колегия. Здравейте, аз съм Мартин. И аз съм Гергана и ние сме от 8 клас. Здравейте, аз съм Дарина, Димана, Поля и Радина от 8 клас. За първи път в този юбилеен 5-ти сезон към нас се присъединяват и ученици от прогимназията. Това са Ние сме Бела, Адриана, Дарина и Габриела от 6-ти Д клас, иновативна паралелка с класен ръководител госпожа Таня Мандраджиева. Добре дошли при нас и ви пожелаваме с ентусиазъм и постоянство да направите предаванията ни по-интересни и по-забавни за слушателите. На добър път! А вас, драги слушатели, поздравяваме с Деня на народните будители. Честит празник!